Марица с големи очаквания. Да видим какво ще излезе днеска. Ето го майстора, зарежда с Red Bull и кафе. Готов е за сериозните риби. Сега сме имали пропуск. Не сме се връщали от Марица без сон. Айде! Атака! Айде! Айде, момчета, потоми вече. Един час продължаваме по дебрите на Марица. Много тежък терен, ама големите сомои са много скрити. Големи джунгли, голяма работа. Добре, че е съхнал терена, иначе трябваше още повече да се бавим. Тук пътя е много зле. не е за всяка кола. Не е. Honda, коя генерация беше? Първа генерация, най-добрата. Honda CR-V първа генерация. Мощна работа, минава през всичко. На трета караме тук. През реката даже на места минаваме. Стига да се наложи. Айде! Готово снимам. Айде, майсторе. Майстора направи сефтето днеска. Да видим какво ще е изненадата. Държ. Дръпни го. Няма скъса, бе, дърпай го, бе. Отпусна. За това говорим. За това адреналин говорим. Майсторе, само да не дигнеш кръвното, внимай. Сом ли, бе? Не, това кефал не може да. Кефал не вярвам да дърпа така, а? Ако искаш, дай назад, а? Комплит. Браво, бе, майсторе, за това говорим, бе. Как че ласовчика ви? Усетих и аз, че нещо мърда там, мамо, да е. Силикона, а? Това е първа сонда, ма. Там ще удари крипки. Не е голям, бе, иначе. Не, бе. Ама, много дори по-майна е, бе. Колко да? 3 кила сигурно, да? Ама, няма ли? много няма. Правиш ли ти по-силикация, бе? Да, бе. Чакай, да метка назад и го хвани за остата. С какво да го хвана? Клещ, че имаш ли? Няма толкова клещ. Еди го хвани за остата. Е така. Тази въдица. Ще видя държение, бе. Сега подари голям сом. Тук ще има и други сомове, аз така имам. Да, не дърпаме тук.
Въобще не има само, той се измори. Айде. Чао, приятел. Айде. И по-късно съм се. Огромен, брутален кефал. Откачи се. Гледайте за какво става въпрос. Шаран, бе? А? Прощи, бати. Ах, ти буцата майна. Дай кантара да видим се. Що изехме метра, майка му да ема. Вече да не го такова. Не го уморим. Ах, ти звера. Не, бе, това е 50 санта звера, сиш, колкото моите взеха. 50 санта и по-големи сме фащали. Ама не има много сила, мамо, да е. е. Говориш, тихо, ученици. Това бади било, ме, да. Бреш. Не знам дали батерии към кара, също. Сега ако няма батерии, поводявам мен. Удари като товарен вой, бе, много тежко ти казвам. Мислих, че ще е нещо много брутално, няма да има вади, няма. Се измори. Няма те си, раздясна, какво трябва да ги изкарам. Чакай се, ще вече. Ще това бади било, майна. Направи ли клип? Да, слушай, че снимам, дали. Цъкни горе копчето, да го спреш горе. Виждаш се? Много се едно такива лоси. Дай да го пускай го.
Има и някакви люспи, дето му са паднали. Не тръгне ли с сила звяр, няма да го бъде. Айде, майстора пак да качи нещо. Второ слънце може. Видял го. Такова чудо е нямало до сега. Слънце е пак. 2 сома на един излет. 2 сома на един излет. Това по новините трябва да го дадат. Видиш ли? Вижда се, да. Малък сом. Бебе. Брат, какво става? Не вижда какво слънце става. Те там са цяла група, май на сигурно. Това може да стане. Дай нагоре, дай нагоре. Талибана, какво прави? Как ги фаща? Дай тук на плиткото яла. Ти ме вече насам да ги вада, не? Много красиво беби сон. Дай тук пред камерата да го видим. Много красиво беби лице. Ти оце си видно. Кръста. Снимаш ли? Да. Браво. Айде. Много хубаво, ще помниш. Втора бройка. Да, иначе. На чисто. На чисто, на чисто. Да, гледам тук ще е място, да я. Айде, кой да ги клипи бата. Това обаче. Айде, колеги, след тежкия риболов се прибираме. Може горе-долу да го речем успешен риболов. Един костур, бая приличен, след което 2 сумета, едно 3 кг, едно бебе 1 кг и накрая майстора, един кефал 60 см, около 2 кг, брутален кефал. Айде, до после.